Стартът на младежката кампания «Мисия Смолян» е на 4 юли и тя ще се проведе в рамките на 3 работни смени. Участниците ще се занимават с почистване и облагородяване на зелени площи, детски площадки, боядисване на огради и други дейности, целящи създаване на чиста и приветлива околна среда. За труда си младежите ще получават заплащане. Тази година са се записали общо 170 младежи, като над 100 от тях ще чистят града, а останалите са разпределени в населени места в община Смолян. Най-многобройна е първата смяна, тя ще продължи до 15 юли. В нея ще се включат 75 ученика, които са разпределени да чистят обекти в Смолян, Райково и Устово. Младите хора ще започват работа в 8 часа сутринта и ще приключват в 12 на обяд. Във втората смяна на мисия Смолян 2016, която е от 18 до 29 юли, са записани 16 деца, а в третата от 1 до 12 август ще се включат 19 младежи. Около 60 ученици ще чистят селата Влахово, Левочево, Градът, Арда, Горна Арда, Момчиловци, Тикале, Требище и Смилян.